Как протича едно лечение с алайнери? Започва с планиране на вашето лечение. В зависимост от това какъв е типа на проблема и каква е сложността на деформацията, има и различен брой алайнери. Когато планираме едно лечение, алайнерите ви ще пристигнат опаковани и надписани. Съответния номер от общия брой. Това, което вие трябва да направите веднъж в седмицата, да извадите съответния номер алайнери, да ги поставите на зъбите си, на следващата седмица слагате следващите алайнери. И така, седмица след седмица, когато сменяте алайнерите си, зъбките се придвижват в желаната от нас посока. По аналогичен начин и в долната челюст. Това, което е важно да знаете, е, че по зъбките има бутони от фотополимер, така наречените атачменти, които, разбира се, за целите на нашето планиране са сини, иначе в устата с цвета на зъбите почти не се забелязват, но са неизменна и много важна част от лечението, за да може алайнера да обхване иначе доста плоските ни и окръглени зъбки и да ги придвижи в желаната от нас посока.